Моят бизнес в момента се казва Join the Players. Това е компания, която има за цел да подобри изживяването от аматьорския спорт. Как решите да се захванете с тази бизнес дейност? Как реших? Аз преди това съм се занимавал с MindMapping, компания за обучение, и с Started Smart, който е най-големият предприемачески клуб в България. И понеже съм много запален играч на аматьорски футбол, и реших, че е добре всички тези знания и умения, които съм генерирал с толкова години опит, да ги впрегна в нещо полезно. И просто решихме да създадем такъв бизнес около това нещо с моят партньор Ник Ендон, в който съответно много запален тенис играч. А какво е било кариерното ви развитие до сега? С какво се занимавахте преди това? Кариерното ми развитие, първо започнах с Started Smart през 2010 година. След това създадахме заедно с Петър Шарков и Николай Андонов MindMapping, компания за обучение по креативност и иновации. След това имах още няколко, така да кажем, неуспешни проекта, които ме научиха на много неща. И след това достигнах до Join the Players, настоящия ми стартъп. Откъде идва предприемаческия ви дух? Има ли традиции в семейството ви или в социалната среда, в която сте израснали? Идва отвътре със сигурност. Традиции в семейството не мога да кажа толкова. В средата в момента, общо взето в България е доста, да го кажем, модерно да се предприемач, но ние започнахме преди това да стане модерна вълна. Така че средата, в която общуваме предимно с предприемачи, смятам, че това е огромен плюс, защото ние се дърпаме взаимно напред. Кой ви помогна при стартиране на бизнеса ви? Кой ми помогна? Първо Started Smart, което там целта беше да събираме хора, които всичките стартираме заедно в бизнеса, да си помагаме заедно и да се развиваме заедно. Второ, бяхме на едно обучение при Тони Дюзан, човек, който е създал мисловната карта и което също смятам, че така имаше голям положителен ефект върху моето развитие като предприемач, като личност като цяло. Кое определите като най-голямата ви трудност, когато стартирахте бизнеса си? Много широк въпрос, тук дори не знам къде да започна. Ще толкова много трудности. Най-голяма трудност може би, че си в условия на пълна несигурност. Нямаш представа какво да правиш. Специално с първата ми фирма, която започна. Почти нямах представа какво да правя, но плюс е, че човек се учи с опит. Така че не мога да кажа една. Може би това, че просто нямах предишен опит в предприемачеството, беше най-голяма трудност. А какво беше във ваш плюс? Мой плюс със сигурност е екипа. За мен екипа е най-важното нещо. Аз имах така огромния късмет, чест да бъда с невероятни хора като Петър и Ники, което за мен е огромен плюс. Коя е основната ви мотивация да сте предприемач? Сам да си бъдете шеф, да станете богат, социалното благо или нещо друго? Най-голямата мотивация, от първо място би казал свободата. Свободата за себе си, да правя каквото искам, защото предприемачеството е като, аз го приемам като изкуство. Ти можеш да създадеш абсолютно всичко. Можеш да покажеш на света, да си изразиш пред света, че създаване на невероятна компания, невероятен продукт или каквото и друго било. Така че и социалното благо, и разбира се да успея като човек, и да създам много голяма стойност, и да помогна по някакъв начин на човечеството да се развива напред. Всички неща. Имате ли партньори, с които споделяте вашата бизнес дейност? Да, имам, както споменах, Петър Шарков и Николай Андонов. Имате ли служители, които работят за вас и какво вършат те? За момента още нямаме служители. В настоящия стартъп сме 4 човека, всички сме съоснователи. И как виждате бизнеса си след 5 години? 5 години компания за 100 милиона евро. Това е отлично. Какво препоръчвате на онези, които искат да стартират собствен бизнес? Че най-добрият момент да стартираш собствен бизнес е вчера, вторият най-добър е сега и да не се отказват.